Маските стават задължителни в класните стаи за учениците от 5 до 12 клас и препоръчителни за учениците в начален етап. Такава мярка е възложил премиерът Бойко Борисов на министъра на образованието Красимир Вълчев на днешното правителствено заседание. Мярката ще влезе в сила от 30 ноември, когато по график в класните стаи ще се върнат всички ученици. От своя страна просветният министър заяви, че обучението в електронна среда за учениците е ефективна алтернатива при по-кратък период от време. Той обясни, че въпросът е обсъден със здравният министър, следят се стойностите на заболеваемост и се дава възможност в училищата да се прилага подход на редуване, присъственото обучение и обучението в електронна среда.